Днес Титаник изглежда като едно малко джудже в сравнение с модерен круизен кораб. В наши дни в океаните плават някои истински гиганти, които вдигат цели нефтени платформи, докато други качват на себе си развалени круизни кораби с размерите на Титаник. Днес искам да ви покажа най-големите, най-скъпи и най-странни плавателни съдове. Например, я вижте този отсечен триъгълен кораб или пък ето тази плаваща електроцентрала. Давайте да започваме. Най-големият кораб за насипни товари. Като става въпрос за пренос на руда, компаниите най-често се обаждат на бразилците, които имат флот от трите най-големи кораба за тази цел. Този колосален съд е 366 метра дълъг и 65 метра широк, но нещо друго го прави уникален. Той има 7 масивни отвора, всеки от които е колкото един тенис корт и от тях се зарежда с руда. Може да пренася 220 000 тона и да премина разстоянието от Бразилия до Китай за около 45 дни. Заради огромният си размер, само няколко пристанища по света могат да го приемат и да го натоварят с материал. Само за сравнение, той може да пренесе еквивалента на 11 500 камиона тип гондола, пълни догоре с руда. Най-големият контейнеровоз. Това на вашите екрани е MSC Irina и за момента е рекордьор по брой контейнери, които може да превозва. Цели 24 346 броя. Този кораб е построен през 2003 година и е 400 метра дълъг. Все едно 4 футболни игрища едно след друго. Само мостикът му е разположен на 35 метра височина, т.е. колкото една 12-етажна сграда, за да може да вижда всичко наоколо, когато е напълно натоварен. Контейнерите са на 24 реда по дължина и когато е Full Max, може да достигне тегло от 350 000 тона. Товарането му обикновено отнема няколко дни. MSC Irina си има близнак в лицето на MSC Loreto, който е едно към едно. И общо взето се очакват още 8 подобни кораба да бъдат произведени. Тези кораби са толкова тежки и огромни, че имат специална инсталация, която да прави балончета отстрани, за да намали съпротивлението на водата. Изчислено е, че тази система пести около 5% гориво. Най-скъпият кораб правен някога. Това на вашите екрани е Прелюд. Плаваща платформа за втечнен природен газ на Shell, която е струвала, според експерти, близо 18 милиарда долара. Това автоматично го прави най-скъпият плавателен съд правен някога, подминавайки дори самолетоносача Джералд Форд, който ще видите след малко, с 5 милиарда долара. Ето го до нормален танкер, за да видите разликата в размера. Това чудовище е 488 метра дълго и 74 метра широко, като теглото му е 600 000 тона, колкото 5 самолетоносача. За построяването му е използвано повече стомана, отколкото за Бурдж Халифа в Дубай. Ето го как би изглеждал до Биг Бен в Лондон. Когато е в океана и си намери някоя кухина пълна с газ, може да се закотви и да я точи в продължение на над 25 години. Знаехте ли, че новата ми книга 50 забравени места в България е вече тук? В нея ще научите за някои изоставени и малко известни локации в страни от отъпканите пътеки. Ще се радвам да ме подкрепите и да си я поръчате. Линкче към нея оставам долу в описанието. Благодаря ви! Най-големият строителен кораб в света. Виждали ли сте някога чудовището, което викат, когато някоя нефтена платформа трябва да се премахне? Това е така известният Pioneering Spirit, който транспортира многоетажни океански здания. Той се смята за най-големият строителен кораб в света. Дължината му е 382 метра, а задната част на кораба е широка 124 метра и е като цял град. Той ще е по-висок и по-широк от Айфеловата кула и няма да има никакъв проблем да я пренесе самата нея някъде. Пионерският дух, както се превежда, може да се потопи, да мине под обекти и да ги повдигне, напълвайки обратно камерите си с въздух, за да се издига. Така той минава под платформата, закача я, вдига я и я отнася на някъде с лекота. Най-големият риболовен кораб.
Корабът Лафайет е забележителен пример за трансформация от супертанкер в най-голямата плаваща рибопреработвателна фабрика в света. Китайци купуват танкера и след 100 милиона долара инвестиция го превръщат в най-големия плавателен хладилник за преработка и замразяване на риба. Той е имал 232 фризера на местата, където трябвало да се складира нефт, и така 15 000 тона риба се замразяват и пренасят. Сега сигурно по-запознатите от вас вече се питат защо? Не е ли по-евтино всичко това да се прави на земята? И тук отговорът е да. Но Лафайет е имал съвсем друга цел. Корабът работил нелегално, като го пълнили с незаконен улов в международни води и така той отплавал за Китай, където продавал бракониерската си плячка. Когато го хванали и глобили 800 000 долара, китайците вместо да платят, просто променили името му и продължили да си действат незаконно. През 2018 обаче е конфискуван в Перу и е продаден на търг на следващата година. Сумата не е оповестена публично. Най-странният кораб на света. Сега ако си мислите, че някой просто е срязал предницата на този кораб и е пуснал само нея в морето, грешите. Това е специално направен във формата на триъгълник плавателен съд с една единствена цел. Това е изследователски кораб, който може да тегли огромен брой сензори. Със своята ширина на кърмата от 70 метра, това е най-широкият кораб в света при водолинията и може да влачи километрични въжета с датчици, които изследват морското дъно и релефа. Ако се питате какво пък точно търси, отговорът както винаги е много прост – нефт и природен газ. Той може да тегли 24 реда дебел кабел с дължина от близо 12 км. И така да покрие площ от над 10 квадратни километра. След това прави едно 3D на дъното и така откриват къде може да има нефт. Защо обаче трябва да е толкова широк и отсечен, че е дори гласуван за най-грозния кораб на планетата? Отговорът на този въпрос е за да е стабилен при лошо време и да събира данни в по-бурни морета. Отделно може да завива с лекота, без да оплете кабелите и е много по-маневрен. Най-голямата плаваща електроцентрала. Това, скъпи приятели, е страховитият турски кораб, който се явява като най-голямата плавателна електроцентрала в целия свят. Наскоро гледах из TikTok, че хората ги е страх от него, защото го смятат за харп на моретата. Но не, това, скъпи приятели, е просто един огромен генератор. Най-големият от флотилията им достига до 470 мегавата, и може да бъде изпратен до която и да е точка на планетата и да се включи към електрическата мрежа на нуждаещата се страна. Те са идеални за покриване на временни енергийни нужди, особено след бедствия, и най-честият техен клиент са африканските държави. Признавам си, наистина изглеждат плашещо, особено погледнати отдалеч. Всъщност и не са особено благоприятни за екологията, ама за временно захранване стават. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още по-странните кораби, които кръстосват моретата. Най-дългият кораб. Това на вашите екрани е най-дългият танкер в света и историята му е наистина впечатляваща. Той е цели 458 метра, а на ширина достига до 68. Името му е Seawise Giant, но тъй като историята му започва през далечната 1979 година, той сменя имената си и приключва последният си курс под името Yare Viking. Това е петролен танкер, който е могъл да превозва 4,2 милиона барела петрол. Ето така штръкнал над водата, изглеждал като е празен. А ето така почти потънал, когато е пълен с ценния товар. Той се потапя от 24 метра, измествайки 650 000 тона вода. Затова и не е могъл да минава през Панамския канал. Бил е просто огромен. Най-интересната част от историята му обаче е през 1988, по време на войната между Иран и Ирак, когато е ударен от ракета и потъва на дъното. Той обаче бил прекалено ценен и собственикът му го изкарал след войната и възстановил. След кратък, но скъп ремонт, пак кръстосвал моретата. Ето го в сравнение с нормален танкер от наши дни.
През 2010 година обаче е разрязан и продаден за скрап в Бангладеш и така губи титлата си най-дългия кораб. Най-големият транспортен кораб. Виждали ли сте някога кораб, който може да пренася други кораби? Запознайте се с Blue Marlin, най-големият кораб за подобни товари в света. Палубата на този кораб е по-голяма от едно футболно игрище и може да се товари до около 30 метра височина. Това е колкото една 10-етажна сграда. Този кораб може да пренася нефтени платформи, самолетоносачи и, както вече казах, други кораби. Толкова големи неща обаче не могат просто да се вдигнат от един кран и да бъдат поставени на кораба. Затова Blue Merlin крие още един трик. Той може да се потапя цели 13 метра под вода и така товарът се плъзга над него, след това камерите му се пълнят обратно с въздух и се издига. Blue Marlin може да пренася много по-широки от самия него товари. Гледките от това инженерно чудо са наистина плашещи. Бока Vanguard. Ще отнеме малко време кадрите на вашите екрани да добият някакъв смисъл. На тях виждаме круизен кораб, който минава между сгради в морето. Това обаче е гигантска платформа, която може да вдигне 117 000 тона или цял един круизен кораб, както сами виждате. Сега, тук има спор дали това изобщо е кораб или повече прилича на платформа. Затова рекордът си се държи от Blue Merlin. Но с дължина от 272 метра и ширина от 70, Бока Vanguard е най-тежко поносимото нещо във водата. Палубата му е колкото 3 футболни игрища, а рекордът му е да транспортира цяла една рибена ферма с дължина от 400 метра, надстърчайки от двата края. Бока Vanguard също може да се потопи под вода до около 20 метра и така товарът буквално плува върху него. Най-големият самолетоносач. Около този самолетоносач на вашите екрани има периметър от 200 метра, в който никой освен военните не могат да препарват. Това е изцяло нов клас бойна гигамашина с името USS Gerald Ford, която беше въведена в експлоатация през 2017 година. Дължината му е 337 метра, а височината цели 76. Представете си какво е да си под него. На палубата си може да пренася около 90 самолета и хеликоптера. Тази направо гигантска бойна станция на Съединените щати се захранва от цели 2 ядрени реактора, които могат да го задвижват в продължение на 25 години, без да се налага презареждане. Екипажът му се състои от 4500 души. Това си е направо едно плаващо летище с град под него. Цената за направата му надхвърлила 13 милиарда долара, което го прави най-скъпият военен кораб в класацията. Най-големият разрушител. Тази гигантска и странно изглеждаща машина е боен кораб с името USS Zumwalt. Странната му форма намалява радарният му отпечатък над 50 пъти. Това го прави почти невидим за вражеските радари. На тях той изглежда като една малка риболовна лодка. Острите му върхове във формата на пирамида разпръскват радиосигнала настрани и много малка част се улавя от радарите. Корабът изобщо не е малък. Дължината му е 186 метра, а на ширина е цели 25. За момента са произведени 3 броя от този клас, а останалите 29 поръчани са анулирани заради високата цена. Тя достигнала до 3 милиарда долара всеки, като постоянно се покачвала заради високите технологии. Най-големият круизен кораб. Icon of the Seas обиколи новините през януари 2024, като стана официално най-големият круизен кораб в света. Дължината му от 365 метра не е толкова впечатляваща, колкото височината от цели 20 палуби. Това, скъпи приятели, е един плаващ град с 22 асансьора, а при абсолютната си максимална заетост на борда може да има 9950 човека. Представете ли си 10 000 човека на един кораб? Този кораб е 5 пъти по-голям от Титаник и 35 метра по-дълъг от Айфеловата кула. Разполага с 7 басейна, както и най-големият аквапарк в морето правен някога.
Между другото, най-скъпият апартамент там е 11 000 долара на вечер и си има собствена пързалка между етажите. Гледайки тези кадри, сами може да видите мащабите и колко много атракциони предлага този гигантски кораб. Той има цели 8 квартала, като най-впечатляващи са централния парк между двете огромни крила и Аквадоумът, който пък е онзи стъклен купол отпред. Icon of the Sea се разполага с повече от 40 заведения за хранене и барове. Собственик на кораба е Royal Caribbean Group и е струвал на компанията цели 2 милиарда долара да се построи. Корабът на свободата. Стигаме и до най-големият концептуален кораб, измислен някога, носещ името Freedom Ship. Това отново е един цял плаващ град, но този път наистина с гигантски размери, като целта му е да създаде океанска колония, независима от законите на отделните държави. Купуваш си един апартамент там, връщаш паспорта си и вече ставаш независим гражданин. Проектът предвиждал население от 50 000 души и още 10 000 хотелски легла за туристи. Дължината му е колосалните километър и 800 метра, с ширина от 250 метра и височина от 25 етажа, или около 85 метра. Въпреки иновативната си концепция, проектът среща значителни финансови и технически предизвикателства. За сега цената му надхвърля 30 милиарда долара и не се знае дали някога изобщо ще бъде започнат. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, от кръгчето с моята снимка ето тук горе, а пък ако случайно ви се гледат още интересни факти или видеа, цъкайте някъде тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!